Здравейте! Аз съм Жустин Томс и в днешното видео, което е посветено на Facebook, искам да ви дам няколко ценни съвета за това как да поддържате вашите корпоративни фен страници или всякакви други неща, които правите във Facebook. Всъщност, най-важното е да сте полезни, защото феновете във Facebook се умориха на това да се радват на мечета с сърчица или на всякакви други такива розови неща, които са супер красиви, но всъщност във вашия бизнес контекст не допринасят нещо особено за вашите фенове. Затова, ако сте, например, финансова институция, давайте им полезна финансова информация, не само ги поздравявайте добро утро или как сте, скъпи приятели, защото хората наистина са уморени от това. Ако предлагате някакви хапчета за отслабване, дайте и други допълнителни съвети за отслабването, а не се задоволявайте само с реклама на вашите продукти, защото тя със сигурност е малко по-скучна на потребителите, колкото е интересно да я предлагате. И така, задачата за поддръжка на една фен страница във Facebook не е лесна задача, но с малко повече креативност със сигурност можете да се справите добре. А ако смятате, че нямате достатъчно ресурс за това, знаете, че ние в ABC Design, разбира се, сме на линия. Обадете ни се още сега или посетете нашия уебсайт, за да научите повече www.abcbg.com.